И така, мащабна въздушна тревога в цяла Украина. Русия вдига МиГ-31К. Професор Румен Кънчев, експерт по национална сигурност и геополитика, бивш заместник министър на отбраната. Здравейте, радвам се да ви видя добър тук ден в нашото студио. Благодаря за първи за покана. Път, надявам се, не за последен. Да започнем, първо с поглед към актуалната картина в Украина. На какъв етап е войната? Генерал Събисъбев преди седмица каза в студиото ни, забелязва се ескалация на въздушната война. Ами, аз не мисля, че има нещо, някаква съществена промяна в ситуацията, защото се правят опити от Русия, така малко по-енергично, да се направи някакъв пробив, но никъде такъв пробив не е осъществен. И разбира се, през зимния период се използват главно авиацията. Защо беше направена тази тревога? Според мен, аз не съм специалист по военновъздушните сили, но беше вдигнат Су-34, който е бомбардировач. Има ракети, които могат да обстрелят далечни разстояния. Така че това беше въздушната тревога. Снощи по канал Freedom съобщиха, че в 21.45 отново обявена такава въздушна тревога за Харков, тъй като е започнало ракетно нападение в центъра на Харков, където няма военна инфраструктура и вероятно са дадени жертви. Ще се види днес какви са. Така че в момента имаме едно замразяване, така да се каже, на конфликта. Не може да се очаква кой знае какво в тези месеци, зимните, но същевременно конфликта се движи с пълна пара и, както всички знаем, и Украина, и Русия се готвят за пролета и началото на лятото, когато според мен и от двете страни ще има опит за настъпление срещу другата страна. Тоест, Украина, която ние подкрепяме като наш приятел и партньор, трябва да се подготви много добре за началото за края на пролета и началото на лятото, да отрази евентуално руска атака и да премине в настъпление. Професоре, замислям се обаче дали до тогава може да настъпи един обрат в позитивна посока, визирайки и това, което чуваме от Зеленски сега на икономическия форум в Давос, по отношение на една формула за старт на преговорите. Като тук ще добавя, че условностите вътре в тази формула, поне до толкова, доколкото ние имаме информация, разбира се, изглеждат нереалистични. Ами, нереалистични са и условията и на двете страни за започване на преговори. Вие сте много права с думата нереалистични, защото това е най-точната дума, тъй като и двете страни са взели крайни позиции. Значи Русия иска всичко да запази, това, което е завладяла, и това е много лош пример за международната общност, който преведен на по-прост език означава, че що сме по-силни, влизаме там, взимаме си едно перче територия, оставаме там, вкарваме въоръжение и никой не може да ни каже нищо. Украина също има крайна позиция, тъй като тя пък си е поставила нереалистично от гледна на потенциала, според мен, от гледна точка на потенциална Украина задача да възстанови всички територии, включително Крим. Тоест, На този етап аз не виждам точка, от която да се започнат някакви преговори. Освен това, според мен президента Путин ще изчака изборите в САЩ, тъй като те много разчитат, че ще се върне, ще бъдат спечени тези избори от Тръмп и с Тръмп вероятно биха могли да се договорят. Така че до година по това време, когато ще влезе новия президент в Белия дом, аз мисля, че войната няма да завърши Русия-Украина. Ще се разменят удари и дано в летната кампания на украинската армия да имаме една въоръжена с съвременни високотехнологични оръжия, каквито все още няма Украина, за да може да започне отвоюването постепенно на своите територии и да притисне Русия към сядане на масата на преговорите. Искам да посоча още нещо, което е в чисто теоретичен план от науките, които аз преподавам използвам. Този конфликт е от този тип конфликти, така наречените protracted conflicts, това са дългосрочни, дълготрайни конфликти, които могат да заглъхват от време на време, но не прекъсват. Те нямат решение. Този тип конфликти. Те имат по теорията само едно единствено решение, ако едната страна победи другата. Така че
като наблюдавам поведението на Русия, мисля, че Путин е така доста убеден, че той би могъл да победи Украйна, което според мен е илюзия. Това не може да стане, тъй като победата на Русия в тази война означава победа на САЩ едновременно и на Запада едновременно, и на НАТО едновременно. Нека да си спомня на 15 декември 2021 година какви два текста той изпрати до Държавния департамент и до генералния секретар на НАТО, в които той искаше практически да се преустанови разширяването на НАТО и да се върне НАТО на позициите от 1994 година, т.е. преди разширяването. Така че и тъй като той е в предизборна кампания, той продължава да повтаря непрекъснато, че Русия ще изпълни всички свои цели. Всички свои цели. Тя не може да ги изпълни. Тя може да ги изпълни, ако приемем, че една втората в света военна сила може да победи едновременно НАТО и едновременно първата в света военна сила, каквато несъмнено и безспорно с САЩ. Професор Кънчев, доколко може този процес да бъде, хайде да не е дирижиран, но да бъде направляван от Запада? Било то от Съединените американски щати, визирам основно НАТО, да. Европейски съюз. Тоест тези съюзи да се превърнат в медиатор на разговорите между Русия и Украйна. Да, в този смисъл управлява на кризата. Ами, Путин обяви, че те са му врагове. Путин, основната патос на изходната постановка на Путин, политическа и геополитическа, е НАТО да му се махне от главата, ако може да се разпадне НАТО. А непрекъснато руските медии облъчват обществото, руското общество, че Европейския съюз е пред разпад. Така че при това положение виждам как тези два съюза, НАТО и Европейския съюз, могат да бъдат медиатори или да участват в решението на тази задача. Разбира се, Запада ще подкрепя Украйна и знаеме, вчера генералният секретар на НАТО на форума в Давос каза, че подкрепата на Украйна е инвестиция в сигурността на Европейския съюз и на НАТО. Така че Западът, ние няма да отстъпим от този натиск на Русия и Путин трябва да започне полека-лека да мисли за точки на компромиса, които той може да намери, за да започнат преговорите и да не се избива толкова много народ, който след 15 години всички анализатори ще кажат, че тези хора са излишно загинали. Забелязвате ли обаче една тенденция в Запада, конкретно вече визирам Съединените американски щати, по отношение на средствата, които се заделят за въоръжаването на Украйна? Намали се ритъма, по който се взимат тези решения и всичко вече е в ръцете на Конгреса? Така е, но това има своите основания и аз ще ви кажа моето мнение. Да. След неуспешната контраофанзива, тя беше неуспешна, няма защо, приказваме други работи, неуспешно беше подготвена украинската армия в материално-техническо отношение. Оръжията, които използва, бяха недостатъчни, за да пробие и да направи този пробив, който беше замислен. Според мен се разработва в момента нова стратегия и в тази стратегия украинската армия трябва да бъде снабдена с онези високотехнологични оръжия, с които преимущество се служи руската армия, за да бъде равностойна, за да може да води равностойна битка с тях, поне в технологично отношение. Тоест, на украинската армия трябва да бъдат дадени F-16, самолети F-16 в достатъчно количество. Трябва да бъдат дадени, и вчера чух едно съобщение, че Конгресът на САЩ е взел решение за производството на 1000 ракети за системите Хаймарс. Те трябва да бъдат предоставени на украинската армия. Тоест, тя трябва да има самочувствието, че е равностоен в технологично отношение противник на Русия. Иначе ще започне демотивация сред украинските военни, което не е добре. И отново да повторим прогнозата ви, тъй като ни остават около минутка-две до финала и ми се иска да погледнем и към Червено море и заобщо конфликта в Близкия изток. Прогнозата ви е за пролетта, нали така? Да се пролетта готвим, ще се Украина. Направят два опита. Един от руснаците, ако им бъде позволено, и Украина при всички положения, да бъде решен конфликт. Но аз не мисля, че тази война може да завърши след няколко месеца, тъй като прекалено много
военни части, оръжия са ангажирани. Това не може както така тук изведнъж да бъде прекъснато. И разбира се, до тогава трябва да се търсят точки на компромиса, защото има и една друга тенденция, която се вижда от срещата в Давос вчера и която отдавна е фиксирана в политическата теория и в геополитическата теория. Ние се намираме в момента света в една много тежка точка. Ако използваме думите на Клаус Шваб от книгата му за четвъртата индустриална революция, това е така наречената инфлексна точка. Инфлексните точки са точки, които се създават в контекста на високотехнологичната революция, четвъртата високотехнологична революция, в която сме сега. И инфлексната точка означава, че там процесът може да обърне своето направление на 180 градуса в обратната посока. Тоест, в момента света се намира в такава инфлексна точка, при която тотално реалностите в света могат да бъдат променени чрез тази война. Тъй като, както виждаме, стремежите на руското политическо ръководство не са просто да завладее Украйна. Много по-дълбоки са намеренията. Те са да промени световния ред, и затова често те говорят. И второ, да промени световното лидерство, защото това е атака срещу световното лидерство, на което се намират САЩ с техните приятели с свободния демократичен свят. Проблема не е в това. Това се случва в историята. На всеки 50-100 години има така атака за смяна на световното лидерство. На всеки 100 годишен цикъл. Проблема е, че всички са единодушни, включително руските експерти, че Русия няма какво да предложи на мястото на този световен ред, който тя иска да промени. С едно изречение, тъй като наистина ни остана време за конфликта в Близкия изток и това, което се случва с хутите в Червено море, доколко нащрек трябва да бъдем по отношение на това, което се случва? Много трябва да бъдем нащрек, защото снощи отново BBC, големите агенции, ваши колеги, споделиха, че вече Иран стреля с ракети по Сирия, ударили цели в Пакистан. Дали изкуствено, дали това случайно е станало, не знам, но това е много опасно, защото Пакистан има ядрено оръжие. Намесва се много по-активно в конфликта, което за мен, пак от теоретична гледна точка, това е ескалация на конфликта. Така че от един нищо и никакъв конфликт в Червено море виждаме как се задействат много важни фактори. Иран е флагман на ислямския свят. Иран не е случайна държава. Зад Иран стоят руснаците. Нали, знаеме тяхното сътрудничество. Така че това е една опасна тенденция. И ако ме питате за щекотливия въпрос, какво трябва да прави българската дипломация, веднага ще ви кажа, ако може да изчакаме. Благодаря ви, професора, и ще ви поканим отново, защото всички тези теми имат своето развитие. Нашите международни редактори, уважаеми зрители, следят всяка една нова информация, така че гледайте новините. А това беше професор Румен Кънчев, експерт по национална сигурност и геополитика, бивш заместник министър на отбраната. Продължаваме с една бърза реклама и се прехвърляме към кулоарите на първо.